Здрасти! Идвам с големи новини. Въобще не е кликбейт това, което ще ви кажа, напълно съм сериозен. Мегабоксовете се завръщат на 12 юли от 11 или 12 часа, но само за определен период от време. Ще се завърнем отново в свежите години на Brawl Stars, когато нямаше никакви Brawl пасове, кредити, стар дропове, гаджети, стинтири, минтири, още колко много неща. Имаше само 20 и нещо героя. И единствените им умения, които можем да вземем, бяха Star Power-ите. Какви години, колко ми липсват. Да започваме направо с мегабоксовете. Ще можете да получите мегабокс, като съберете 12 Star токена. Да! И тези неща се завръщат. Получавате Star токени, когато спечелите един път на определен гейм мод, който играта избере всеки ден. Има и други начини, които можем да вземем Star токени. Например от дейли квестове, специален чалендж, който ще дойде директно с евента. И съберем ли необходимия брой Star токени, отключваме мегабокс. Можем да ги отворим веднага или можем да си съберем няколко мегабокса и така да ги отворим един след друг. Точно като в доброто старо време. А нещата, които можем да получим от мегабокса са стотинки, пауърпойнтове, блингове, герои, скинове и джемове! И тук съм сериозен, и тук не се базикам. И най-важното нещо, отворите ли 10 мегабокса във времетраенето на евента, ще получите напълно безплатно новия Hypercharge скин Sovereign Rico. Ако така се казва, не знам, поправете ме в коментарите, ако го казах грешно. Той ще получи също и два нови варианта, които ще са Sovereign Bling Rico и Sovereign Gem Rico, които ще може да ги получите само единствено от мегабоксовете. На тази снимка виждате шансовете на всички айтеми възможни за отключване от мегабоксовете. Но Sovereign Rico въобще не е единствения скин, който идва с апдейта. И имаме също и още доста други скинове. Deputy Brock, Bulmar Dynamite, Rogue Rico, Шериф Шели и любимият ми от всичките и също време мисля, че най-стария скин и легендарен Stellar Shelly, който е Recolor вариацията на Star Shelly. Първите 4 скина ще струват само 79 джема или 2750 блинга, а Stellar Shelly пък ще струва 149 джема или 5000 блинга. Спокойно, пичове, въобще не сме свършили с видеото. Два нови класически гейм мода идват, те се казват Drum Roll и Mirror Match. В двата мода играете точно като през 2019 година, без гаджети, хайперчарджове и гиери. В първия нов мод Drum Roll трябва да убиете всички герои, срещу които играете и моментално се превръщате в героя, който сте убили. Следващия мод се казва Mirror Match и той е много прост. Всички играчи играят с еднакви герои на случайен мод, който се сменя всеки ден. Представете си 6 кита или 6 шелита. Майко мила, ще сънувам кошмари. И това е всичко от евента. Пригответе се, защото наистина пристига утре и съм сигурен, че както и вие, така и аз сте напълно ексайтнати и нямате никакво търпение да отваряте тези мегабоксове. Това е всичко от мен, помогнах ви с каквото можах. От тук нататък всичко зависи от вас. Дали ще играете активно, дали ще можете да отключите Sovereign Rico, както успяхте да отключите и Godzilla Buzz преди 2 месеца. Но хубавото за Sovereign Rico е, че не трябва да разчитате и на други хора да ви помагат с отварянето на този скин, както беше с Godzilla Buzz. С Godzilla Buzz това беше клуб евент, трябваше да играят всички, докато Sovereign Rico може да си го отключите само вие. Единствено от вас си зависи дали ще може да отворите 10 мегабокса и дали ще можете да го вземете него. Или някой от другите му варианти от мегабоксовете. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известия, като качвам още видеа за Brawl Stars. Това не е само и за Brawl Stars, има и други неща, нали знаете? Ако има хора, които ме гледат по-отдавна, знаят какви видеа има. Така че просто лайк, комент, шер, сабскрайб, удрите камбанката да получавате известия и айде чао и късмет!